Историята на първата чаша кафе. Знаете ли, че кафето има много дълга история? Днес ще ви разкажа как започва тя и колко интересна е. Според една популярна легенда, всичко започва в Етиопия. Когато козарят Калди забелязва, че неговите кози стават много енергични след консумацията на един червен плод. Занесъл плодовете в манастир, за да може монахите да сварят напитка и да пробват да останат будни цяла нощ за молитва. Те осъзнали, че това е магически еликсир, който ги изпълва с енергия. Кафето бързо се разпространило от Етиопия към Йемен и започнало да се култивира. До 15 век вече било популярно в цялата Османска империя, а кафенетата се превърнали в центрове на социалния живот. През 17 век стига до Европа, където било наричано арабското вино. С времето се превръща основна част от ежедневието на хората в света. И така, от малките червени плодове до любимата напитка на милиони е време за глътка история в чаша.